хората в нужда очакват помощ, а не оферта за заем. Икономическите мерки не достигат до най-важния бизнес – малкия и средния. А формулата 60 на 40 е на практика трудно приложима. Когато държавата налага ограничения, тя трябва да предложи и адекватна компенсация и за работниците, и за бизнеса. В условията на криза реалната помощ е безвъзмездната. Необходимо е в спешен порядък да се преразгледат и някои разпоредби на приетия в бързина и хаос закон, които блокират икономическия живот. Правителството прибягва до нов заем в размер на до 10 милиарда лева, преди да използва резервите в бюджета, като преосмисли своите приоритети. Това е тежко решение, което ще плащаме с години. Болшинството българи демонстрираха своята съзнателност и спазват социална дистанция. Затова и управляващите трябва да преосмислят социалната изолация в разумен срок. В дългосрочен план трябва да заложим на съзнанието и чувството за отговорност. Не на репресиите и цензурата, която притиска гражданите дори в социалните мрежи.